този град. Няколко пъти е сменял името си. Разрушаван и пак изграждан, времена и епохи са се сменили тук, но никога не е оставал без живот и хора. Пловдив. Смята се, че след библейските градове, Пловдив е един от най-старите в света. Със сигурност е сред най-старите в Европа, където животът не само продължава, но и процъфтява. Намиращ се в Тракия, на най-прекия път от Европа за Азия, наричан в римските времена Via Militaris – военният път. По хълмовете на града от стари времена се събират пътищата от Южното Черноморие към Адриатика, от Дунав към Босфора, Дарданелите и Бяло море. Пловдив винаги е бил сред най-посещаваните градове. Животът на територията на днешния Пловдив съществува от повече от 8000 години, като въз основа на проведените археологически проучвания до този момент са известни поне пет неолитни селища, които са разположени в рамките на днешния град. И това не е случайно. Предвид наличието на една огромна за древността и за съвремието река, предвид плодородното поле, което около нея, което е възпяно в древните наративи и предвид тази естествена защита против всякакви нападатели, които осигуряват 7-те тогава хълма, 3 от тях основни, които в последствие стават ядрото на самия град. Минавайки край великолепието на храм Свети Константин и Елена и Куюмджиевата къща, отиваме към най-древната част на Пловдив, наричана и до днес с турското име Невбеттепе, което ще рече Стражницата. Смята се, че на това укрепено възвишение е възникнало първото поселение на Пловдив преди повече от 6000 години. Едно от първите имена е Пулподева. Може би е дадено от тракийското племе Сатри или от одрисите, където Пулпо означава езеро, покрай Марица имало езеро, и Дева означава град на тракийски език. Като название на града, разположен край днешните три хълма Невбеттепе, Джамбастепе и Таксим, старите автори споменават и гръцките имена Евмолпия, Сладкогласния, и Музей, Можещия. Все имена свързани с митовете за Орфей.
През елинизма градът е наречен Филипопол, а за римляните градът на Трихълмието е Тримонциум. До Балабановата къща може да видите цялата история на Пловдив върху една стена. Тук най-ясно се отличават различните епохи, през които е строен града. Най-отдолу е римско време, строено по времето на Марк Аврелий. Пред него е градеж от ранновизантийската епоха. Нагоре е средновековието, а върху него се отличава красотата на българското възраждане. Древните се възползват максимално от даденостите на терена, който имаме, с тези укрепени хълмови, особено Трихълмието, което позволява живота да протече не само в подножието, в близост на реката, но и върху самите хълмове. Не случайно в последствие те се превръщат в цитаделата на Македонския град, градът, който е основан по времето на Филип II Македонски, а в последствие дава името на римския град Тримонциум, което означава Трихълмието. Не защото по времето на Рим, по време на римляните градът е бил на Трихълмието, а защото неговият център е бил разположен на Трихълмието. Разбира се, съществуват много хипотези за това как точно се развива града, кога точно се появява града. Известно е, че още 1200 години преди новата ера, а селището, което е било разположено върху самото Трихълмие, е имало канализация, което показва един изключително високо ниво на развитие, висок ниво на урбанизация. Но древните свързват началото на града с Филип Македонски, с Филип II Македонски. Това е бащата на Александър. И не случайно, защото в древността се е смятало, че колкото по-престижен е произхода на основателя на града, толкова по-престижен е и самия град. А в случая Александър Македонски е от най-престижните личности в цялата история. А древните жители на града са видяли възможността да се включат по някакъв начин към тази много сложна генеалогическа връзка, свързана с Александър, бидейки наследници на делото на неговия баща. Историята е малко по-различна от това, което им се искало на древните. Местността се е намирала между територията на две тракийски племена – бесите и одрисите. Това е било гранична територия и поради тази причина от двете страни не са открити селища. Това е била една незастроена полоса. И тази незастроена полоса в последствие дава възможност на Македонската империя да постави тук своята граница, която е разположена в ничия земя. И именно това е характерното за това поселение. Началото на градския живот, на организирания градски живот в съвременния смисъл на думата, който ние влагаме, се свързва не толкова с основаването на град, а по-скоро с настаняването на гранични гарнизони, около които се образуват селища, които да обслужват нуждите на тези войници. И това е един хрестоматиен пример за образуването на съответния град. Тъй като гарнизонът, от който е поставен тук, е по времето на Филип II, тъй като той завзема голяма част от съществуващото Одриско-Тракийско царство, но не цялата, северните части остават независими. Поради тази причина древните виждат една такава възможност, именно този, който оставил живота тук, да бъде приет за основател. И поради тази причина градът се наименува Филипопол, което означава градът на Филип. В течение на последващите столетия Филипопол оцелява в турбулентните събития, свързани с идването на келтите в нашите земи, така щото в началото на 182-181 година преди новата ера, той е отново значим град до такава степен, че да бъде превзет отново от македонците. И именно тогава ние откриваме най-ранните надписи, в които се споменава за съществуването на градски институции,
които да удостоверят това, че съществуващото селище вече е в истинския смисъл на думата град. Няма турист в Пловдив, който да не се изкуши и да не се увековечи в античния театър. По щастлива случайност, той е открит и реставриран през 70-те и 80-те години на миналия век. Това е единствената запазена в България антична сцена. Тя все още е действаща и усилва магията на всяко представление. Хилядолетните мраморни седалки продължават да посрещат своята публика. А нозете на зрителите не спират да търкат мраморните стълби. Ако искате да усетите античният дух на Филипопол, трябва задължително да посетите театърът. Не е ясно кога е построен, но със сигурност е ремонтиран и преустрояван по времето на императорите Адриан и Траян, както и по време на династията на Северите, 1 и 2 век след Христа. Където видите арки, със сигурност са от римско време, а носещите трегери говорят за елинистичния архитектурен стил. За разкош, зад сцената, зрителите са се наслаждавали на Родопа планина, както и на Тракийската низина. Античният театър, наричан погрешно от някой амфитеатър, е построен на склона между двете пета, между Джамбастепе и Таксимтепе. Там строителният гений на римския строител правилно е предвидел естествените дадености на терена от съображение за икономия на строителни материали. Тъй като естественият склон е само подравнен и сечени са така редовете за поставяне на седалки и така е изграден античният театър. Той е обърнат на юг към града в низината и с една чудесна гледка към градския площад, към агората и към планината Родоп. Построен е в 1 век след Христа, в последната четвърт, както се разбра от един новооткрит в процеса на консервационно-реставрационни дейности паметник, това е постамент за статуя на Тит Флавий Котис. Кой е Тит Флавий Котис? Това е едно лице, което е потомък първо на тракийските царе. Тит Флавий Котис е достигнал до най-високите степени на административните длъжности в римската провинция Тракия. В надписа е подчертано, че той се е погрижил за строителството на редица, както на театъра, така и на редица други сгради в античния Филипопол. Театъра притежава всички елементи на класическите театрални сгради. Той има оркестра, тъй наречената сцена, има два ранга при изграждането му за сядане на зрители, тъй наречената кавея, и сценична част, която е оформена с колонадата и нареченото Скене Фронс. Има капацитет в първоначалната част при изграждането му, когато има два ранга седалки, около 5000 човека. Двата ранга седалки са просечени от една междинна пътека, наречена диазома. Тази пътека извежда до централния вход, който е от север и който представлява един засводен проход под втория ранг седалки. И над този засводен проход имаме данни, че е изградена императорска ложа. Тази ложа е изградена, вероятно, при устройството на втората фаза на театъра, защото е открит надпис от парапета на тази ложа, от който се разбира, нейното изграждане е финансирано от тъй наречената герузия. Това е една структура, в която членуват заслужили филипополски граждани и е споменато името на нейния касиер Полигер, който е предоставил средства за изграждането на
тази ложа. Източно от нея, един цял сектор от седалките е запазен за приятелите на императора. Там четем на ортостата пред този сектор Филокайзерон, т.е. обичащите императора. Престижните места на първия ред били разкошно украсени за по-знатната публика. Театърът е бил и публично пространство за заседания на по-масови събрания, като Тракийския съвет Койнон на градовете в провинция Трация. Умували са и съгласували важни стопански и политически решения. И тъй, пише Аристотел, трагедията подражание на действие сериозно и завършено, което чрез състрадание страх извършва очистване от подобни чувства. Всъщност това е прословутото определение за катарзис при Аристотел. Може само да се радваме, че толкова хиляди години от тогава до ден днешен театърът има тази функция да очиства от лоши чувства. Но, за разлика от тогава, ако сега мога да си купя билет за всяко едно място, включително за това, на което стоя в момента, то преди години това не е било изобщо възможно. Тези места са били определени за най-знатните хора от града, така наречените филарси, водачите на филите, кварталите в древния град. Тук са стояли по-знатните хора, а нагоре простолюдието. Така че тогава театърът, освен да задоволява естетически нужди, е имал и обществено-политическа функция. А днешно време, освен задоволяване на естетически нужди, задоволява и туристически нужди. Последното преустройство на театъра датира от началото на 4 век, когато очевидно капацитета на местата, на кавеята са били малко, и е достроен трети ранг седалки, но вече на изкуствени конструкции, тъй като е нямало скали в височина. Това разбираме и от един надпис върху колонадата на Скене Фронс, който датира от това последно преустройство. Един интересен елемент от устройството на театъра е, че под сцената, под оркестрата е изграден един голям тунел, един голям проход, който е отворен към сцената с голям отвор. За асансьор нямаме открити археологически данни. Той очевидно е преустроен в един момент за използване за гладиаторски борби. Освен отводнителни функции, защото към него се стичат така водите от седалките, този отвор е имал и други функции, които са свързани с театралните представления. А също има данни, че в един момент театъра е бил използван като сцена за гладиаторски борби. Това вероятно е станало в 214 година при посещението на император Каракала, за което имаме много сведения, а също и отпечатаните юбилейни монети в с неговия лик. Пред първия ред седалки, по високата част на ортостата, има изградени дупки, където е поставена мобилна преграда за безопасност на зрителите.
Освен това, от стълбищните пътеки, които разделят на сектори седалките на театъра, има три, които само стигат долу до оркестрата. Другите стигат само до първия ред, до ортостата. И в тези стълбищни пътеки, които стигат долу до сцената, ние виждаме в страните едни големи жлебове, при което означава, че там също е слагана преграда, врата от съображение за безопасност. Това ни дава основание да смятаме, че гладиаторските борби са били и такива с животни. Интересното е, че на една седалка сме открили и интересно изображение на игра, която прилича на съвременната дама. Очевидно, отекчени зрители са използвали времето, за да играят. Тя се играе с пулове, каквито произвеждат от кост или от керамика, и е много разпространена в Римската империя. На площада под и над Джумая джамия най-ярко може да се усети духът на Пловдив в това съчетание на античност, средновековие и буржуазна напереност. Стадионът на града е изоставен, но се издигал до края на 11 век. Днес той е под главната улица, а трибуните му са разположени точно под тези сгради. Най-любима истинска формула 1 на античността били над преварите с колесници. Археолозите спорят дали на Филипополския стадион е имало препускане с колесници. Ако съдим по дължината на пистата, днешни около 250 метра, и състезанието, макар и рисково, е било възможно. Спортните игри през всички времена са силно комерциализирани. Филипополци са имали добър бизнес с организирането на спортни състезания. Онази хубава българска думичка – мърчандайз. Стокооборотът бил толкова голям, че градските власти се наложило да изсичат собствени монети с лека на императора, за да покрият потреблението. Стадионът вероятно спира да се използва по спортното му предназначение в края на 4 век, когато император Теодосий забранява и олимпийските игри като езическо зрелище. Всички пътища водят към Рим, а всички пътища в Тракия водят към Филипопол, а всички пътища в Филипопол водят към Форума. Така е и в днешен Пловдив. Форумът е изоставен след варварските нашествия, когато през 5 век жителите решили да се скрият в агората. Но както се казва в добрите приказки, това не е всичко. Пантерей, пантакенентай, кай имен меней, както са казвали древните елини. Всичко тече, всичко се движи, нищо не остава непроменено. Филипопол започва като град по македонски модел, но в средата на II век преди новата ера той вече е приел елинския модел, който му позволява да бъде прият наравно с останалите градове в елинското коине. И съвсем случайно или не, това е времето на Филип V. И поради тази причина в литературата има дискусия дали реално Филипопол е наименован на Филип II, бащата на Александър, или на Филип V, който е предпоследният македонски владетел, който е един от последните големи македонски владетели. Стратегическото положение, което има селището, в последствие град
То се възприема, то продължава и се възприема и от римляните. И то до такава степен, че когато Рим основава клиентска държава в Древна Тракия, която да контролира траките, която да контролира събитията, които се случват тук, именно селището или градът Филипопол става основна опора на римската власт в тази клиентска държава, в противовес на столицата на държавата, която е в Бизия. Поради тази причина, те, използвайки принципа разделя и владей, дивиди ет импера, след смъртта на Раскопорис, разделят неговото царство на две. И именно в тази западна част на царството се установява и римския претор Трибелиан Руф, който трябва да следи изкъсо какво се случва в клиентското царство. Сега, още в самото начало, с предвид факта, че Филипопол започва като една гранична провинция, като един граничен форпост на Македонската империя, е ясно, че неговите най-ранни укрепления трябва да се свържат с този период. Това е така наречен циклопски градеж, който е направен на суха зидария, с камъните са така добре сплъни помежду си, че не може да, има едно клише, че не може да протяг между тях да се провре нощта за бръснене. Такива псевдоизодомни градежи има още открити в Кабиле, което е до Ямбол, и в Кракра, което е до Перник. И именно те характеризират това македонско присъствие. Впоследствие самия форт пост се разширява, защото докато в началото той е бил крепост, разположена на Небетепе и селище, разположено в подножието, впоследствие това селище се разпростира върху цялото Трихълмие и върху неговото подножие. Така че от вече късно желязната епоха Трихълмието е било назаселено и това води до разширяване на самото укрепление. Филипопол запазва основното си значение за римската държава, дори в рамките на провинция Тракия, дори да не е провинциална столица. Новият град е построен по изцяло римски образец, с две главни улици, изток-запад и север-юг, ориентирани Декуманус Максимус и Кардо Максимус, с централен площад, с основните комплекси, които съществуват и които трябва да има в един такъв римски град, с предварителното им планиране, застрояване, с предварителното очертаване на самата площ на града, който започва да се изпълва с течение на времето. Но факт е, че градът е разположен на изключително стратегическото място, разположен на пътя, свързващ изтока с запада, на така наречения Via Diagonalis или диагоналния път, който е един от двата основни пътя, свързващ Италия с Близкия изток. И разбира се, че това оказва значение върху неговото развитие. В края на първи век, по времето на император Домициан, Филипопол получава статут на метрополия, което означава град-майка. Тоест, той получава статута на основен център на Тракийското провинциално събрание. Градът вече получава своя завършен облик на един истински римски град. В него има вече и стадион. Стадион, който е по-правилно да се нарече хиподром. Стадион, в който се откриват именно последните нововведения, които се осъществяват в Рим, свързани с стадиона Домициан. Има си театър, има централен площад Агора, с сградите, които някои от тях са единствени до този момент в нашите земи, като например архива. На площада под и над Джумая джамия най-ярко може да се усети духът на Пловдив в това съчетание на античност, средновековие и буржуазна напереност. Стадионът на града е изоставен, но се е издигал до края на 11 век. Днес той е под главната улица, а трибуните му са разположени точно под тези сгради. Най-любима истинска формула 1 на античността били над преварите с колесници. Археолозите спорят дали на Филипополския стадион е имало препускане с колесници. Ако съдим по дължината на пистата, днешни около 250 метра, и състезанието, макар и рисково, е било възможно.
Античният стадион е единственият открит на територията на България. С дължина 240 метра, има 14 реда седалки и ширината на пистата е около 30 метра. Той е използван за спортни състезания, за които имаме и писмени данни, епиграфски паметници и медальони, отсечени по повод посещението на двама императори, откъдето разбираме, че са провеждани именно такива и видовите игри. Тези медальони са отсечени в градската монетарница в чест на императорите Каракала и Елагабал. Император Каракала посещава Филипопол в 214 година след Христа и понеже той се изживявал като наследник на Александър Македонски, градската управа, за да го поласкае, нарича игрите Александрийски. Интересен паметник, който е открит при входа на стадиона, е една стела, на която пише героя Антиной. Тя е с изображение на Антиной. Това е приятеля на император Хадриан, който се принесъл в жертва в името на императора, като се хвърлил във водите на Нил. И императора, който много страдал за своя приятел, постановил в цялата Римска империя да бъде обожествен. Стадиона е изграден пак по същите съображения за икономия на материали. От източната страна, където липсва скален масив, има един сектор, интегриран в подземието на една съвременна търговска сграда. Там, тъй като няма скала, са изградени сводови конструкции за поставянето на седалките. Интересното е, че тези сводови конструкции, които са изградени от големи сенитни квадри, нямат никаква спойка помежду си, нито хорусан, нито скоби. Източно от стадиона се констатират едни системи от водоразпределителни съоръжения и именно в тази сграда, където е експонирана източната част от стадиона, е разкрита една голяма цистерна. Цистерна за вода. Тя е изградена през късната античност и е долепена до източното лице на стадиона. Разкритата част от цистерната и глинените водопроводи, които са част от водоразпределителната система на Филипопол през римската епоха, са ситуирани източно от стадиона, извън него. Те отнасят големи количества вода в термите, които бяха разкрити скоро. И понеже наклона е естествен от север на юг, там се разпределят в Кастело Макве тези водни потоци към всички консуматори в града. Терми, частни сгради, фонтани, чешми градски, които са били в изобилие. Интересното е, че капацитета, т.е. дебита на водата през античността, е много близък до това количество, което се пада и, и днес на глава от населението. Точно до стадиона, до външната му страна, Свендона, която е за закръглената страна и която е прокопана от един тунел, там в този комплекс е разкрит и част от крепостната стена. Т.е. стадиона е ситуиран вътре в укрепения град. И точно там акведукта на Филипопол, който пристига от Родопите и донася чиста питейна вода, там влиза вътре в града. Водата от този акведукт се разпределя в едно голямо съоръжение, наречено Кастелум Акве, и оттам по редица канали и водопроводни съоръжения отива в античния град.
спортните игри през всички времена са силно комерциализирани. Филипополци са имали добър бизнес с организирането на спортни състезания. Трибуните около състезателния терен побирали около 30 000 души. Само може да си представим как хора от цяла Тракия, че от по-далеч, идвали тук, за да гледат спортни състезания. А след това може да си представим онази хубава българска думичка мерчандайз. Стокооборотът бил толкова голям, че градските власти се наложило да изсичат собствени монети с лека на императора, за да покрият потреблението. А самите игри включвали борба, бокс или панкратион, както и хвърляне на диск и копия. Стадионът вероятно спира да се използва по спортното му предназначение в края на 4 век, когато император Теодосий забранява и Олимпийските игри като езическо зрелище. Макар че състезанията с колесници продължават да се провеждат поне до 7 век. Всички пътища водят към Рим, а всички пътища в Тракия водят към Филипопол, а всички пътища в Филипопол водят към Форума. Така е и в днешен Пловдив. Агората на Филипопол е най-големият римски форум в България. Античният център обхваща над 11 декара. Строен и разхубавяван повече от 100 години, чак до 2 век. Всеки, който искал да научи новините, всеки, който искал да прави бизнес, да намери най-добрата стока и цена, идвал на форума. Тук се отдавали почести на култовете, почитани в града. Филипопол притежава всички най-важни сгради, които се намират в един римски град. Голям градски площад, те наречената Агора, стадион, голям открит театър, терми. До сега са открити останките от три терми с много големи размери. Акведукт, който снабдява града с чиста питейна вода от Родопите. Римският Филипопол бил жаден град. Всеки ден по двата големи акведукта с обща дължина от 30 км са изливали в града 43 000 кубични метра прясна вода от Родопите. Част от трасето на водопроводите вървяла под земята, друга високо, на арки, за да се влее в общия резервуар на Акропола. От щерните гравитачно, по каналите под улиците, водата се разпределяла по целия град, захранвала обществени чешми и терми, частни фонтани и домове на богаташи, които имали пари, за да поддържат акведуктите. Както се казва, пито платено. Какво се прави след активен спорт? Взима се душ, а римляните са отивали на обществени бани, термите. Но как се е захранвал един град като Филипопол с 100 000 души с вода? Ще кажете, е къде е Марица? Но за римляните аквадуктите са били от стратегически важно значение. А речната вода се използвала само в крайен случай, и то не за пиене. Именно по времето на Хадриан се появяват и големите величествени аквадукти. Ние знаем, че Хадриан е... Дейността на Хадриан е засегнала повече от 200 града в Римската империя. Една от основните дейности на Хадриан е било прокарването на вода, на постоянно течаща вода за всяко едно от селищата в империята. И този цивилизационен подход е един от основните неща, които дава Римската империя, наред със сигурността, е именно и
баните, термите и постоянно течащата вода. Не случайно това е една от основните характеристики на Хадриановото управление. Във всеки един град, който той премине, ако има такъв проблем с постоянно течаща вода, той е императорът, който го разрешава. За гората е характерно, че тя е една от най-големите на Балканския полуостров с обща площ около 25 декара. Централната част, тъй наречената арея, е площад под открито небе. Тя е с размери почти 100 на 100 метра. От трите страни, източната, южната и западната, е имало магазини в верижен план. И от северната страна, където се намираме, е изграден комплекса от обществени сгради, които са свързани с административния живот, религиозния живот и изобщо с управлението на града. Характерното за Агората е, че ареята е обиколена от всички страни с колонада. Мощна колонада, която е била отворена към отвореното площадно пространство и с един портик, който в втора и трета строителна фаза е бил с ширина 11 метра. Агората е била центъра на античния град. Тук се е изтичало населението през деня. Тук са се извършвали търговски сделки. Тук се е извършвало съдопроизводство, религиозни дейности. Изобщо населението е прекарвало така основната част от деня именно на това място. Именно за това, точно тук са поставени всички надписи, обикновено на мрамор, които е трябвало да станат достояние до жителите на Филипопол. Затова казваме, че северната част е една своеобразна каменна библиотека, защото тук намерихме много надписи, които са били поставени именно за да станат достояние на гражданите. Северната част, която представлява комплекс от обществени сгради, е заета в североизточния край от един малък покрит театър, Одион Болефтерион. Той е един малък театър с покрив обаче и в тази сграда е заседавал градския съвет Болето. Тук са се взимали всички най-важни решения, които касаят устройството и управлението на града. Одеонът на форума също служил за поетически четения, за изява на философии и други полезни знания. Той бил обаче по-камерен сравнено с театъра, а да не говорим с стадиона. На това място се осъществявала и друга много важна дейност за града. Тук съвещавал градския съвет или така нареченото буле. Тук се вземали най-важните решения за града. В този разнолик град на форума били статуите на актуалните императори и техните семейства. А форумът служил за нещо като информационно табло. Тук всеки искал да отбележи нещо важно за гражданите. Например, някой си Флавий Монтан много държал гражданите да знаят, че той заедно с съпругата си дарявали на града двудневни гладиаторски битки в чест на императора. Западно от Болефтериона е разкрита градската библиотека. Ние се намираме пред нейния вход. Тя представлява една правоъгълна зала, почти квадратна. Вътрешният интериор е с тухлени ниши, в които са поставени тъй наречените армария, шкафове, дървини, върху които се поставят свитъците. Западно от библиотеката е ситуирана гражданската базилика. Имаме и писмени данни, че тук се извършва съдопроизводство, и това е доказателство, че тази сграда се намира именно тук. Западно от гражданската базилика епиграфски е документирана сградата на съкровищата. Разкрит е голям фриз архитрав с надпис «Aetestin Zaurorum», т.е. сграда на съкровищата на латински, един от малкото латински надписи, които са открити в града, и титулатурата на император Комот, което указва датата на изграждане на тази масивна сграда. На южната фасада на гражданската базилика е открит надпис, постамента с надпис, точно за статуя императорска на император Комот. От другите важни епиграфски паметници, които са разкрити на този обект, е едно императорско писмо, което датира от края на 2-и, началото на 3-ти век, вероятно от император Септимий Север,
От това писмо научаваме, че императора, който е бил в противоборство с Песцени и Нигер за престола, след като спечелва и става император, налага глоба на град Филипопол, защото той е бил в това противоборство на страната на противник. И тази глоба е занесена от две лица, които, отивайки и предоставяйки глобата, е трябвало да им бъдат изплатени пътни разноски. Този каменен блок с това императорско писмо е бил поставен точно тук от север на гората, за да стане достояние на всички граждани. Разкрили сме също и останки от няколко императорски статуи, включително и метална глава, част от императорска статуя, пръсти, бронзови пръсти от статуята и постаменти за статуи на редица лица, които са заслужили със своите действия или със своите дейности към града и в тази чест за тях е била издигната статуя. Намерихме също и постамент за една статуя, за едно лице, което е заслужило да бъде наградено с проксение, което означава правото да има запазено място на големия античен театър, обикновено на първите редове. Тук намираме имената и на други много важни фамилии. Така, например, на базите на колонадата четем името Гней Монаци. Това е едно лице, което е финансирало изграждането на колонадата и името му е издялано в базите на колоните. През римската епоха агората е място, където се извършват и религиозни дейности. Затова тук сме намерили много оброчни плочи, открит е един постамент, посветен на Деметра и Кора, което е така указание, че освен на всички административни, търговски и други дейности, тя има и религиозни функции. При изграждането на Одиона Болефтерион, за разлика от скалистия хълм, на който е изграден големия античен театър, тук се е наложило, тъй като е изградено на равен терен, да се направят кошеровидни тухлени изкуствени конструкции, които да направят този наклон, върху който да се поставят седалките. Те се виждат много добре, това са тези тухлени засводени кошеровидни конструкции, които служат за основа на седалките. Одион е имал капацитет от около 350 човека, който е съобразен с капацитета на градския съвет. Първоначално колоните са от туф или тъй наречения пясъчник, а по-късно вече са изградени от мрамор. В 171 година, моментът в който варварите преминават Долнодунавския лимес и навлизат в Мизия, а в последствие в Македония. Тези варварски нашествия, които в нашата литература много често споменават за готски неправилно, те са особени, защото империята в рамките на 20 години не успява да се справи с тях. Едва в 269 година в битката на народите край Ниш, или край Найсус, древния Найсус, Клавдий II готски, наречен въз основа на тази победа, успява да разбие над 100 000 души от тях. Но до този момент, в предходните 20 години, готите върлуват както на Балканския полуостров, така и Мала Азия. И Филипопол е един от градовете, който е пострадал най-сериозно от тях. Но той е пострадал не защото е бил превзет, а защото е бил предаден. В Филипопол се крие провинциалния управител на империята, на който му е предложено от варварите да стане следващият император. Траян Деций на път за Филипопол, за спасяването на града, праща писмо, което е прочетено на стадиона в Филипопол. Въпреки това Траян Деций е разбит край Абритус, убит. Провинциалния управител Луций Приск
се подава на изкушението да бъде следващия император на римската държава, отваря портите, варварите влизат вътре в града, унищожават града, убиват и провинциалния управител и, както пишат изворите, над 100 000 души бяха отвлечени в робство. Не можем да кажем, че Филипопол бил един от 100-хилядниците на империята, но в случая 100 000, споменаването на 100 000 души най-вероятно означава множество, неизброимо огромно количество хора, които са били отведени в робство. И именно този разгром, който търпи града, от който той не може да се вземе, а и не само града, но и Тракия, не могат да се вземат последващите поне половин век, въпреки целенасочената имперска политика, води до коренна промяна на живота, на градоустройството, ако щете и на съдбата на самия Филипопол. Не случайно, в края на 3-ти, в началото на 4-ти век, наред с многобройните преселници, които идват от Близкия изток, вече идват и християните. И както казват изворите, дойдоха тези, които донесоха светлината. Пантерей, пантакенентай, кай имен меней, както са казвали древните елини. Всичко тече, всичко се движи, нищо не остава непроменено.